Здравейте отново и честита нова 2025 година! С нея пожелавам както на мен, така и на вас най-вече здраве, щастие, сбъднати моменти и най-вече успехи. Завръщам се отново с моите стотици заснети видеа, с които да ви запълня малко свободното време. Днес ще ви покажа как снимам част от фотосесия на новородено и след това част от фотосесия на кейк смаж. Мога да кажа, че може би това е една от сесиите, с които започвам отзад напред, а именно първо се правят снимки на пропсове и след това вече индивидуални снимки на бебето на изчистен пуф. Това се случва, защото може би имам детенце, което е на около 2 годинки и когато имам малки деца с новородено, честно казано сесията протича доста по-сложно, доста по-динамично, а и все пак да не забравяме, че по-големите дечица не издържат толкова много на фотосесия, както би издържал примерно бебенцето, което спинка. Затова подготвям сетовете, сложих вече фоновете по земята, сложих различните пропсове на леглото и след малко ще видите всъщност как започва цялото подреждане на една фотосесия. Това е една от кофите, между другото, които използвам за слагане на новородено вътре. Да, колкото и да ви е странно, бебета стоят и в кофи, само че, както виждате, по малко по-различен начин, доста сладък всъщност начин. Тук вече бяхме минали общите снимки и снимките с бати. За съжаление обаче не съм сложила телефона да снима, понеже съм видяла, че той всъщност си е седял много спокойно отстрани. И всъщност не е записвал нищо, но няма значение. Ще ви покажа останалата част от фотосесията. Така че, както се вика, малко през средата ще гледате. Но няма значение. Както ви казах, тук вече сме направили част от снимките в кофата. Направени са и общите снимки и след малко ще идем и на самото легло. Докато гледате, е момента да кажа, че по-настоящем всъщност вече са минали и коледните сесии. Тази сесия, която в момента гледате, мисля, че от края на август или началото на септември беше доста топло навънка, включена климатика, даже и на хладно, но просто наистина не остана абсолютно никакво време покрай коледните сесии. Наистина имам буквално стотици записани видеа. Ще се постарая обаче да наваксам с тях, за да може да гледате. Както видяхте, вече приключи частта с позирането в пропс, така наречената кофа. И отиваме на така нареченото легло или при някои фотография пуф, зависи кой на какво е свикнал да снима. Други снимат и на кучешко легло, аз имам и такова и скоро ще ви покажа и видео и оттам. Той иска да ви кажа, че снимките на легло или на пуф са доста по-изчистени, доста по-семпли, доста клиенти ги предпочитат от тези притруфени цветя и помпозни роклички, които от някой път слагат и на момичетата. Доста по-скъп и ценен спомен остава от изчистеното. Даже доста клиенти предпочитат да се изкарат на канава, на картина или на друг по-широко форматен подарък. По-изчистена снимка, дори и семейна да е, например на бял, на черен, на кафя фон. Дрежката, с която тук снимам, е всъщност на мама. Доста ми допадна идеята като цветове и реших всъщност да използвам тези дрежки, за да може да снимаме бебето в избраните от мен цветове. Общо взето опитах се да докарам малко есен, малко повече мед да има включено и започнах първо с страничната поза. Както видяхте, вече сложих и медчето. След това преминавам към хък фин, т.е. нещо като ембрионалната поза и слагам бебето по гръбче. Ще видите как всъщност главата се слага настрани, за да може да гледа точно към апарата или леко по диагонал. Ще снимам и отгоре отново. Както виждате, това е доста бавен процес, постоянно нещо пипам, постоянно нещо намествам, винаги се слага допълнително възглавнички, така че да уравновесят бебето, да се сложат крачета правилно, главата да бъде надигната. След това всъщност се започва и самото снимане. Тук вече виждате позата по коремче. Ще видите как дупето ще иде след малко по-нагоре. Памперса всъщност е там, но едната част от него съм свалила. И самия плат всъщност го прикрива. Ще видите как и главата след малко също ще се надигне и кръста слиза доста по-надолу и се образува една дъга, където главата е нагоре, дупето е нагоре и максимално близо се опитваме да докоснем лакът с колянце. И така всъщност позата придобива доста по-съвършен вид. Главата винаги трябва да е леко по-нагоре, така всъщност доста подпомагаме и дишането на самото бебе. И ето тук вече може да видите колко по-различно изглежда бебето поставено по коремче, отколкото когато е в къщи или се упражнява, когато е будно.
Съвсем различни са позите от тези, които се използват и в къщи. Имайте предвид, че колкото е по-голямо бебето, доста по-бавно се стига до преспиване, по-често бебетата огладняват, по-често им е дискомфортно, не е нали като бебе, което дойде до 10-тия ден, те са доста по-поспаливи, повечето от тях имат и жълтеница, много по-лесно е снимането с толкова малки бебета. Тук ви оставяме за малко по-близък план на самата поза и ще видите всъщност и как преминавам и към следващата, която всъщност е ръчички под брадичка и главата е надигната и реално е все едно между двете ръчички сложена. След като направихме позата и самите снимки, взимам бебето и ще направим така наречения Unlimited Wrap. И ще видите всъщност едно от различните повивания, които може да се направят върху бебе. Зависи колко е спокойно бебето, отново казвам. Зависи дали плаче, зависи колко е голямо, като килограми също, на каква възраст е. Аз лично повивам бебета до 4-тия месец. И всъщност всяко едно повиване наистина зависи според това колко е голямо и колко е спокойно или неспокойно самото бебе. С този фъстък ми беше изключително лесно, понеже както виждате той е изключително спокоен и снимките с него са доста по-лесни, доста по-семпли. Той стои през цялото време, миля спинка си и използвам един от най-лесните така наречени рапове, както ви казах преди малко. Той не е толкова стегнат, колкото останалите и е доста по-лесно да се захване това бебе с него. Така, до тук приключи моето видео за снимане. Както ви казах, за съжаление нямах видео на цялата сесия, но пък ще ви кача снимки на края на видеото. Сега е време да изчистя и да оправя нещата, които са за пране, да сложа другите, които не са ползвани обратно на техните си места. И познайте какво следва. Кейк смаш, както ви казах в началото, с Дейси ще правим лимонен кейк смаш, затова ще ви покажа за в момента и промоционалния ни кейк смаш е намален през месец януари за София и Стара Загора, така че ако все още има някой желание и не си запазил час, може да ми пише на лично съобщение. Ще запазим веднага. Нещо, което може би не съм ви казала или може би не съм се сетила да ви кажа, е, че през януари, освен намаления кейк смаш, който ще бъде подготвен, ще имате възможност да си запазвате и семейна сесия. Както знаете, коледните са до 15 януари. След това вече започват стандартите, малко по-цветни фотосесии, семейни фотосесии, стандартните си кейк смашове и отново ще има както по-евтин вариант за фотосесии в София и Стара Загора, така и малко по-скъп, както беше покрай коледните празници. Така ще бъдат горе-долу и пакетите при стандартните. Може би един лапсус, който също не съм ви казала, е, че тази палатка беше изпрана поради стабилно измокряне от едно от момченцата от предния кейк смаш. Както искате, така ме разбирате. Каквото се случи, се случи. Затова малко, поне половин час се опитахме да сложим тази палатка в нейните си неща. Трудно беше, справихме се. Така. Това е и вече завършения вариант на кейк смаша. Ще качим и снимки и от него и ще ви обясня в друго клипче каква е разликата между лек и дълбок ретуш. Оставям ви да разгледате доста кадри от фотосесията за новороденото бебче и тези от кейк смаша. Както знаете от други видеа, както и от сайта, новородените най-добре се снимат между 7 до 10 ден. След това също може да се направят сесии, но просто са малко по-бавни, малко по-трудни, все пак бебетата са и по-големи. Тук е и част от кейк смаша, който направихме след това, така че ако и вие желаете такъв кейк смаш намален даже през месец януари, може да ми пишете.